От 19 септември планетата Венера ще гостува в знак Дева и ще насочва вниманието ти към практична обич и подредени ценности, като Венера ще бъде в Дева около 25 до 30 дни. Под влиянието на Венера ставаш по-внимателен към детайлите в отношенията, търсиш полезност и чистота, но склонността към перфекционизъм може да охлади спонтанността. Управлението на Дева от Меркурий засилва анализа и критичното мислене, което помага за разумни покупки и точна комуникация, но и носи риск от дребнавост. Земната природа на знака Дева ни подпомага грижа за тялото, рутини и скромна естетика. Използвай периода, за да показваш любовта чрез конкретни действия, да си оптимизираш бюджета, да си систематизираш задачите и да си изчистиш стила. Практикувай благодарност, ако се улавяш, че прекаляваш с изискванията си. Поставяй си ясни и изпълними стандарти. Планирай си профилактика и фин преглед на документи. Ако имаш Слънце, Луна или Асцендент в Дева, енергията ще бъде по-осезаема. Като цяло аспектът подкрепя трезвен тон и умерени, полезни жестове. В финансов план избирай качество пред количество и тествай малки подобрения без излишни разходи. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.